Дами и господа народни представители, стигаме до точка втора, което е предложението на Министерския съвет извънредното положение да бъде увеличено до 13 май. Процедурата ми по тази точка е тя да не бъде разглеждана днес. Точка втора да отпадне от дневния ред на Народното събрание, като аргументите ми за това са следните. На 13 март гласувахме въвеждане на извънредно положение и по искане на парламентарната група на БСП беше въведен ясен срок. От 13 март до 13 април. Идеята на този срок не беше самоцелна, а беше да се съберем към края на изтичането на срока на извънредното положение, за да преценим заедно какво следва да се прави от тук нататък. Днес сме 3 март. Има още 10 дни. Днес сме 3 април, прощавайте. Има още 10 дни до изтичане на извънредното положение и ни се струва, че разглеждането на неговото удължаване е преждевременно. Предлагаме то да бъде разгледано другата седмица, това предложение на Министерски съвет. Моля, имайте предвид, че всеки ден, освен статистиката за заразени, дано всички се оправят, които са покосени от тази зараза, освен тази статистика, има статистика и на безработните, които се увеличават със всеки изминат ден, на затворени предприятия, на затворени малки магазини и обекти за малки услуги. Има пречупени съдби всеки един такъв ден. Има психологически натиск към хората, които са затворени в къщите си, включително към децата, които не посещават ясли и детски градини. Следователно, всеки ден на удължаване на извънредното положение трябва да бъде много внимателно помислен и да сме сигурни, че няма друг начин. Затова ви молим да отменим тази точка днес, да не създаваме допълнително напрежение, да я внесем към 10-ти, когато ще остава малко време и ще можем по-внимателно да погледнем към ситуацията, която по мнение на всички е изключително динамична. Затова предлагаме точка 2, продължението на решение за удължаване на срока на обявеното извънредно положение да не бъде разглеждано днес.